Има дни в празничния календар, които ни обединяват и будят националната ни съвест. Един от тях е днешният 1 ноември. Денят на будителите, без които един народ не би могъл да бъде грамотен, образован, осъзнат и свободен. И в най-мрачните времена, когато отниде взорът надежда не види, все ще се намери някой Паисий, който да се провикне. О, неразумни юроде, за да ни покаже отново пътя към храма на духа. Отново ще прозвучат словата на Георги Раковски. Любовта към отечеството превъзхожда всички световни добрини. Ще засияе ликът на дякона Левски, съвестта на народа ни. Отново ще отекне то, с който падне в бой за свобода, той не умира. Уважаеми просветители, уважаеми деятели на културата, науката и изкуството, уважаеми духовни пастири, дами и господа, Денят на народните будители е особен национален празник. На този ден ние не се прекланяме пред конкретен подвиг, не честваме дата от конкретно историческо събитие. На този ден няма нито тържествена заря проверка, нито пишно народно веселие. На 1 ноември тържеството е различно, защото празнуваме бавното събуждане на желанието за свобода. За да бъде един народ свободен, той трябва да бъде просветен. Това провидяли титаните от Възраждането и в мрака на невежеството съдили дълго и неуморно знание и култура. Просветата събудила българския дух и от него се родил неутолим копнеж за независимост. Когато през 1922 година властта решава да учреди Ден на будителите, тя желая чрез историческа мъдрост, книжовност и култура народа да излезе от мрака на отчаянието и да не изпадне в безвремие. Защото историческата памет дава сила, поражда порив към свобода. Когато през 1945 година властта решава да отмени празника на будителите и започва да забранява книги, тя желая народът да стои в безвремие, защото липсата на памет отслабва духа, приспива волята за свобода. Дами и господа, когато днес отново празнуваме Деня на будителите, трябва да знаем, че битката с безвремието продължава. Две нарочно забравени някога имена изплуваха от историята тази година. Моите поколения научиха, че Добрич има спасител, който се казва генерал Иван Колев. Откриха и че градът ни има благодетел, който се нарича Иван Хадживълков. Тоталитарната идеология не пощадила прочутия пълководец, защото победил не когото трябва. А делата на най-големия доброжански будител потънали в забрава, защото не произхождал от народа, а бил чорбаджия. 100 години след Добричката епопея ние установихме, че има славни моменти в историята на града ни, за които не сме учили и които не познаваме. Но ние разбрахме за всичко това, защото вие, точно както възрожденските преписвачи, пътуващи монаси, спомоществователи и читатели, съхранявахте в годините парченцата памет. И защото след мрака на безвремието, вие доразвихте и попълнихте празнината в родната ни история. Когато през 1651 година Филип Станиславов издава в Рим първата печатна книга на новобългарски език Абагар, той написва в послесловието, че книгата трябва да се носи на место свети мощи, защото писменото слово е като амулет. Мъдрото слово е сияние, което предпазва от всякакви болести и лекува от злите сили в мрака. Вече сме в ерата на информационните технологии и трудно може да говорим за мрак. Информация ни залива от всякъде и това, което е било неизвестно вчера, днес бързо стига до все повече хора. Но заедно с доброто и правдивото идва и фалшивото и коростолюбивото. За да не се отдавим в пяната на посредствеността и завистта, имаме нужда от критерии, имаме нужда от ценности, имаме нужда от култура. С
Скъпи просветители, вие сте тези, които ни измъкват от блатото на пороците, защото неспирно повтаряте кое е добро и кое е зло. Скъпи книжовници, вие сте тези, които лекуват блудството ни, защото неуморно напомняте какво е позор и какво слава. Скъпи хора на изкуството, вие сте тези, които ни спасяват от сивото и грозното, защото в омървушното общество продължавате да дарявате красота. Уважаеми учени, вие сте тези, които пречат на застоя, защото знаете как се задават посоки. Пресветли Божии служители, вие сте тези, които ни водят към благочестие, защото ни вдъхвате вяра с любов. Дами и господа, 1 ноември е много различен български празник. На този ден ние честваме бавното събуждане на стремежа към свобода. А голямото пробуждане става тогава, когато множество духовни хора непрекъснато сеят знания и култура. Честит празник, будители!